Противопоставянето между САЩ и Русия продължава. Преди дни Полша посрещна около 3500 американски войници. Първата бронетанкова бригада, която Съединените щати изпраща за първи път на ротационен принцип в Източна Европа. Русия веднага отчете разполагането на американските танкове и техника като заплаха. Разполагането на допълнителни американски части в Полша, което стана само преди няколко дена, не е акт на сегашната администрация, нали, отчаян, последен и така нататък. Решенията за това разполагане беше взето в Варшава миналата година. Впрочем, ще бъдат разположени британски, немски и канадски части в трите прибалтийски републики. И това е част от един план за осигуряване на източния фланг на НАТО. Отговорът на Русия не закъсня. Русия още миналата година разположи ракети, които могат, ракети в Калининград, които могат да носят и ядрено оръжие. Русия заяви, че разполагането на допълнителни войски ще бъде разглеждано като акт на недоброжелателство. Но това са стари позиции на Русия. Също не ни изненадва. Експертът в сектор сигурност Йордан Божилов обясни, че към момента не вижда вариант за затопляне на отношенията между двете страни. Той счита, че е важно да се спре напрежението, но не и преди войските на НАТО да гарантират спокойствие. Едва след това трябва да се търси политическо решение.